Здравствуйте, едни същи са горели тази нощ в Силистра. Няма пострадали хора, съобщиха полицията в Дунавския град. Сигналът за инцидента е получен малко преди полунощ. Огънята тръгна от едната сграда, но бързо обхвана на втората къща, защото домовете делели общ покрив без разделителна стена. Пламъците са унищожили около 300 квадратни метра покрив, стопански навес и 10 кубически метра дърва за огрев. Три екипа на Силистренската противопожарна служба са гасили огъня. Вчера силистренските огнеборци са гасили и пожар в сухи треви край областния център и край село Средище. Няма материални загуби. За още един пожар съобщават от службата в Силистра. 400